o trebuie vreme. Няма да ми отговаряш. Къде беше? Навън. С кой беше навънка? С гаджето. С гаджето? Какво? Макво? Мали! Кристино, как така ще имаш гадже? Защо имаш гадже? От кога имаш гадже? Ми от 2 месеца. От 2 месеца? От 2 месеца имаш гадже и аз чак сега разбирам. Мали! Аз защо не знам? Трябва ли да питам, за да разбера, че имаш гадже? Трябва ли да разбирам, че да питам, че имаш гадже? Трябва ли да разбирам, за да питам, че имаш гадже? Ми да. Ей, момиченце, искам да го докараш тука. Добре. Какво добре? Още не искам да ме караш тука. Въобще не искам да го виждам тука. Той говори ли с мен? Що да говори с теб? Ние няма се женим. А, той, значи ви, няма се жените, така ли? Той въобще си носи намерение към теб, има ли? Аз един ден не искам да я внуци, а? Ай, баща ми, ние сме просто гаджета. А, стара мама ще ми оставаш, значи. Ти въобще, Кристина, познаваш ли го тосма? Знаеш ли го кафе? Що е? Откъде е? Да, познавам го отдавна, учихме заедно. А, значи вече учихте заедно и ти му имаш пълно доверие. Обарва ли там? Натиска ли там? Пипа ли там някъде? Искам да знам всичко. Ми добре. Не, не искам да знам. Зарязвай го, оставай го. Защо? Защото в момента имаш много по-важни неща, за които да мислиш. Е, че какво ми е по-важното? Стоя ти готвя вкъщи ли? Не това. Просто си много малка още. Много бързаш да пораснеш. На 20 съм. За мен винаги ще останеш малка. Ти знаеш ли, аз и майка ти едно време, кога се оженихме? Да, къс ти били на 18. Ей, момиченце, не ми се прави интересно, защото знаеш гостен. То сподел не искам да го виждам повече тука. Но ти дори не си го виждал. Ей, момиченце, какво е това в ръката ти? Подарък за теб. За мен? Да. От кой? От него. От него подарък за мен? Mm-hmm. Какво ти отрова ли? Не, ракия е. А, ракия. Подмазвач. Значи не стига, че подмазвач. Не стига, че мошенник. Ми, подмазвач. Сядай тук. Сядай, Кристина. Каква е тази ракия? Мириш на хубава. Хубава е, ма. Става, става. Ама. Добре. Ама. Може и по-хубава. Кой знае къде са е варили тази ракия? Баща ми, това е най-хубавата бутилирана ракия. Варна 69. Варна 69? Не съм я чул тази ракия. Подмазвач. Не специална е. Мошенник. Са си стекал срок на годност ли? Хубаво е, хубаво е. Ама... Абе, ста! Ма що те парфюмирам? Иначе не е много хубаво. Абе, хубаво е. Какво стана, нали не беше хубаво? Кристина, ти откъде си да разбираш тракия има? Да не пиеш алкохол? Ми да. Какво? Мале, как така ще пиеш алкохол? Ти добре ли си му? Се остана да ми кажеш, че секс си правил. Не ми... Не искам да знам. Майко... Това не ми стигне. Кой ти каза, че можеш да правиш секс? Кристина, кажи ми как така си решил, че ще правиш секс? Кой ти каза на тебе, че можеш да правиш секс? Еми... На 20 съм. Чакай, ще си. Не ме интересува. Докато си в тая къща, ще правиш това, което ти кажа аз. Ясно ли? Как така, мама? Защо секс, мама? Секс! С него правила ли си секс? Еми... Не искам да знам. Защо? Кога правихте за първи път секс? Ами... Не ти да ми кажеш, не искам да знам. Как така ще правиш секс, ма, Кристино? Не... Секс! Защо? Не искам да знам. Не искам, не ти да ми кажеш. Секс! Знаеш ли как вреди той нещо? Кое е ракета? Не ракета, секса! На кое вреди? Ей, момиченце, няма ми се правиш интереса! Аз ще ти кажа аз на кое вреди! Много взе да ги разбираш! От тях хорила ли си? Да. И какво си правила там? Ами... Не искам да знам, ти не ми кажеш! О, майко! Мошенник, подмазвач! Знам ги аз си, знам ги! Едно време аз съм бил малък! Едно време аз съм бил на неговата възраст! Знам ги аз си и номер! Всичко е заради секса! Мошенник, ще ми купува той ракия! Подаръци ще ми да! Подмазвач! Подаръци ще ми да! Как се казва? Мишо. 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 Мишо, Мишо!
Всички мишовци, които познавам, са пълни мишки. Ей, момиченце, казах ти да не приказваш, докато говоря аз. Като ти задавам въпрос, искам да мълчиш. Ясно ли? С кого се занимава този? Що мълчиш, ма? Нали каза да мълча? Ей, момиченце, неинтересна ли ми се правиш? Не ми се прави неинтересна. Сега не ги да мълчиш. А какво да ти кажа? Какъв е този мишо? Ами, компютърен специалист. А, Даниелото не е дет. Играят игри по цял ден. Геймер или как се казва там? Не, не. Той е IT програмист. Да, да. Програмист. Пълен ташак. Хората са казали. Програмист къща не храни. Музикант къща не храни, са казали. Все да. Все клавиши натискат. Е, натискат, ама взима над 5000 лева на месец. Какво? Заеми? Не, заплата. Ей, момиченце! Няма ми се праща интересно да ми отговаряш така, ясно ли? Утре други ден, като говорят, ще го видя колко ще взима. Еми, тя фирмата си е негова, той е шефа. Те шефове, ние ги знаем. Днеска ги има, утре ги няма. Е, тя фирмата му е голяма, бе, има супер много персонал, даже постоянно се разраства. Ей, сега търсят пазачи и читачи даже. Колко дават? Що, искаш да почваш ли? Няма, питам за един приятел. Комшия, че ще коли от другата. Пазачи или читач? Е, пазач много ясно, как ме виждаш мен и читач? 1200 лева. Ще му кажа. Тя фирмата сигурно е на баща му. Не. Ти ще кажеш. Много знаеш. Кой е баща му? Е, не го познаваш. Аз ли не го познавам? Аз да не го познавам? Няма един човек ден да не познавам. Кой е баща му? Сигурна съм, че не го познаваш. Как се казва? Тодор. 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 А, Тошко. Той един дебел такъв. Нали? Не е дебел. Едарен. С корем. Ами, не, няма корем. Дали, Тошко от Аспарухова, нали? Не, живее в София. Те, софиянци, нали мислиш, че са от София? Същия Тошко, знам го. Той е барета. А, едно време на село пазеше лозито, сега барета стана. Много са изпидерастиха всички. Мошени, къде го правихте този секс? Какво? Не искам да знам. Така, сега за наказание, искам да изчистиш цялата стая. Ай. Той без това само аз се чистя. Няма да ми отговаряш, защото знаеш ли как ще изпиркам навънка. Никът ме изгониш, отида да живее при Мишо. Никъде няма да ходиш! Айде и почне да чисти, взимай стирката! Кристино! Пък ли ще издедаш? Не, що? Що мириш тогава тук на парфюм? Спокойно бе, баща ми, от препарата мириш такава, не съм се пръскала с нищо. Не ми викай спокойно! Та не съм да видяла да излизаш позже! Никога ли? Никога, да! В тази къща ще правиш това, което аз ти кажа! Тогава ще излиза на квартира. О, така ли? Да, така! Много ти порасна работа! Да, ти разно едно тръгваш тук да не отговаряш на баща! Аз ти тръгвам! Ти знаеш, кой съм аз! Не ме интересува, тръгвам си! Значи, Кристино, ако излезеш от тази къща, се правиш, разбираш, правиш за мен и никога повече не се връща и ясно ли? Добре! Ясно ли ти, момичеце? Край се правиш за мен! Ти къде там? Айде, пусти се, свой болен! Бързо къщи, Кристино! Излезе вътре! Абонирайте се за канала, ако още не сте. Ударете камбанките. Пишете коментар колко много ви е харесал. Защото нас много ви хареса. И кое най-много ви хареса? Разбира се. Кое друго трябва? Повече да не се вижда с Мишо. Ей, това трябва. Къде ми е подаръка от Мишо? Изпих го? Да. Кристино! Какво да си направил? Кристино! Ще се обиде!